Участие! Тържественото честване на 6 май, Ден на храброст и празник на българите са построени. Командващ ритуала Първак 100. Здравейте, курсанти! Поздравявам ви с 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Здравейте, матроси! Поздравявам ви с 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Единосущни, животворящи и неразделни Троице, всегда нине и присно и во веки веков. Ще пресъздадат българската армия през вековете, подпомагани от Корея и Значи от Сдружение Витокол и конна база Борисович, Крум Страшни и военен клуб град Шумен, пресъздавайки борбите за освобождение. Клуб Миноносец Дръзки от град Варна